Добро утро! Днес за почивните дни трябваше да сме в Гърция, но времето е изключително дъждовно и ние не отидохме. И по-добре, че не отидохме, защото това щеше да е много неприятно да си седиме вътре в квартирата, при положение, че сме отишли на море и сме буквално пред плажа. Но това е по някой път. Плановете се разпадат заради времето. И сега 3 дни ще си седим в къщи. Какво да ги правят тези деца? Какво да ги правят тези деца цели 3 дни? Цели 3 дни какво да ги правя? Просто не знам. Гого е при майка ми и това е шанс огромен за мен да поспа малко, за което съм изключително благодарна отново. Но на тези момичета трябва да им се измислят някакви игри и забавления. Те пощоряват вкъщи. Реално нямам кой знае какви условия за навън. Просто истината е, че ме е страх да ги извеждам навън, защото много от детската градина имунната им система много е спаднала и се страхувам да не настинат. Това е истината. Вики, обичам те, прибирай ги тези неща, хайде. Така. Исках да ви кажа, че този уикенд ще се фокусирам върху здравословното хранене и ще ви покажа няколко мои рецепти. Те, разбира се, не са мои, много хора използват такива продукти по един или друг начин. Просто тези, които съм ги създала, са си изцяло мои неща. Ще ви покажа овесена палачинка с ягоди, любимите ми напоследък авокадо и яйце, как ги комбинирам, какво ги правя. Изпитах странна нужда от кашу преди няколко дни. Много ми се дояде кашу, може би защото съм намалила лошите въглехидрати, като сладоледчета, зрънчовци, всякакви такива работи, хляб. Аз много обичам, но съм ги ограничила, буквално съм ги премахнала от менюто си с цел по-здравословен живот. И страшно много започнаха да ми се дояждат ядки. Просто много. Затова, тъй като имам бондинг, не мога да... Не, че не мога, не е препоръчително да хрупам с зъби, ги мелям на блендерчето, на чопъра. Извинявам се. Тези 3 дни, които ще седим в къщи, аз ще наблегна на здравословното хранене и на идеи, насочени в посока какво да правим с децата си, когато сме принудени да седим 3 дни в къщи. И момичетата са на 4 и на 2 годинки, което, нали, се сещате, те имат нужда от нон-стоп внимание, нон-стоп са в някаква конкуренция, обичат се, но, нали, постоянно има някакви подвиквания и това нещо, разбира се, изнервя. Ако не им намериш нещо, в мига, в който им е скучно или часа, в който имат нужда да изразходят енергия ти, ако не им обърнеш внимание, това значи да се скараш с тях. Просто, нали, значи скандал. Затова аз искам да избегна такива ситуации, в които да им се карам и се старая, нали, да вървиме в ритъм, да измисля какво да ги занимавам. Сега от Pinterest взех някои идеи, които са много оригинални за такива неща като do it yourself, нали, да изработиш сам нещо с децата и да им отнемеш вниманието и енергията. Главната цел е да им вземем енергията, така че да могат да спят на обяд и да си легнат по-рано. Така, започваме го този ден. Искам само да покажа. То, навярно, в цяла България е така. Но, нали, колко е дъждовно и просто, освен че е дъждовно, това не е някакъв летен дъждец. Също така е и много студено, което никак не е приятно. Приятно, че е толкова студено, защото аз в крайна сметка вече съм се настроила за лято. Какво искаш, Вики? Няма зрънчо, има круасанче, ако искаш. Искаш ли сега палачинката, която ще направя? Да направи ли мама палачинка? Един момент. Ето. Тя иска зрънчо. Вече направих една палачинка, докато
Ами, за мен вече закусих, но ще направя още една, после ще се намери някой да я изяде, за да ви покажа как се прави тази страхотна палачинка. Много здравословна и изключително приятна на вкус, много свежа. Първо Саша го измия това тиганче. Така, сега навеждам се и така, за да може камерата, понеже тя ходи по мен, да ме хване тук долу. Ей, Вики! Значи, сега ще видиш, аз повече нищо няма да ти давам на тебе. Погледнете какво става тук. Гледайте, целият пот е в зрънчо. Хайде, момичета, искам да направя един влог. Така, стига сте яли от земята, моля ви. Продуктите, които са ни нужни за нашата палачинка, са много малко. Това са овесени трици, едно яйце, от което ще използвам само белтъка, няколко ягодки или боровинки или ябълка, каквото имате в хладилника. Просто аз сега имам ягоди. Зехтин, който ползвам за пържене, няколко капки. Той е специален за пържене и за салат и суров, тъй като този за пърженето издържа на по-висок градус. И мед. Започвам. Така, камерата следи мен, затова ще се навеждам леко така, за да виждате какво се случва. Да не се чудите защо съм приведена, заради това е. Пускам котлона. Слагам съвсем малко зехтин. Много маничко. Ей така. Просто колкото да не залепне. Взимам една лъжица. Тук е една малка лудничка. По принцип, взимам една лъжица. 3 лъжици слагам. Пълни. С овесени трици. Едно белтъче. Жълтъка може да си го запазите за маска за лице, например, по-късно. Или просто може после да си го хапна с авокадото. Защо не? Да не се разхищава. Тук сега ще пусна. Ето тук при белтъка и овесените трици слагам малко вода, ама съвсем малко. Просто така да стане по-хомогенна сместа. Аз хубаво я нагласих тази камера така, ама добре. Разбърквам. И през това време вече се е загряло зехтинчето. И отгоре трябва да пусна абсорбатора. Още малко вода му трябва тук. Нали, защото не искам да е някаква дебела палачинка, искам да е малко по-тънка. И го... Обичам те, Вики. Палачинка, ще хапнеш ли? Ще хапнеш ли от тази хубава палачинка? Микрофона, дай ми целка. Ето я и палачинката. И нарязвам ягодките на много ситничко. Момент, не е готова, мамо. Като стане готова, ще ти дам. Обръщаме я. Хоп. Горе-долу я обърнах. Между другото, искам да ви кажа, че това е една много засищаща закуска. Супер здравословна и супер засищаща, което за мен е много важно, защото аз имам апетит. И така, гледам да се съобразявам с нещата, които ям. Сега в този топъл тиган, вижте какво ще направя. Слагам парченцата ягоди. Опа! Те веднага започват да това. И малко вода. Е така, толкова вода. Сега ще ви покажа колко. Чакайте, че телефона следи. Ето така. Толкова вода. И те буквално започват да се пържат. Става едно гъсто сосче след малко.
много приятно. Не слагам никакъв вкусител, защото отгоре ще сложа медец. Сега като заврат хубаво, направо става. Това между другото съм го взаимствала от една японка, която е любима моя инфлуенсърка. Тя готви такива интересни неща и по-здравословни определено и много различни. Аз харесвам азиатската култура на хранене, изобщо разсъжденията им. С Мишката, когато бяхме в Китай, това беше, между другото, едно от най-яките ни пътувания. По отношение на интересни хора, интересна храна, интересна култура, наистина много различен начин на мислене и на хранене. Вижте как започва да се сгъстява. И винаги ме е привличало този тип ястия. Азиатски, китайски, японски, всякакви, виетнамски. Всичко това ми е много интересно. Нямам търпение да посетим и Виетнам. След маничко е готово. Още малко само да се сгъсти. И изсипваме. И аз те обичам. Целият този сос отива в палачинката. Може още малко да го остава, но по принцип вкусът е уникален и аромата също. Но можеш още малко да го остава да изври, просто палачинката ще ни бъде по-сочна. Грабвам една лъжица богато, защото не съм го вкусявала с нищо друго и ако не се сложи нещо сладичко, може да си сложите и друго, може и кленов сироп, може и нещо друго, но ако не се сложи сладичко, има кисел вкус. Специално с ягодата. Сега ако сложите някакъв друг плод, какъвто си имате, изобщо не е така. Но като цяло, ето това е палачинката и изключително, пак ви казвам, засищаща, здравословна и не много калорична, ако я сметнем по калории. Това са 30 грама, близо 3 големи лъжици овесени трици, около 30 грама овесени трици, което значи, че са около 100 нещо калории, около 20 калории белтъка, 120. Ягодите са около 40 някъде, може би около 100 грама сложих, значи 160 калории стават, малко от зехтина, 200 да ги кажем. И около 30 грама мед, това са 60, около 260 и 50 калории тази закуска, което е, повярвайте ми, абсолютно нормално, дори е малко, по-скоро е диетично и здравословно. Закуската ми беше това, а сега ще ви покажа и какво съм измислила с децата за... Тоест не съм го измислила, аз го видях в Pinterest, но беше изключително интересно. Едни гасейнички, които да правиш вкъщи. Сега ще ви покажа. От какво те е страх, Виктория? Така, сега ще направим 3 гасейнички. 3 гасейнички ще направим. За целта са ни нужни 3 парченца домакинско руло, една клечка за суши, не за суши, а просто китайска клечка и 2 фломастера. Едно за теб, заповядай, и едно за мен, как ти гледа сега пингвините от Мадагаскар, може би. Розово и синьо, двата цвята. Айде, ела тук. Ето така. Хайде, започвайте, момичета. Знаете как става? Аз ще покажа как става. Наобратно. А това е моето. Така, значи, ето как става гасейничката. Взимате, както казах вече, едно парче от домакинското руло и чертаеме редове. Опа. И да се обърка не е толкова страшно. Е така редове. Първо с розово. Ето го.
Вики, дай ми за малко синьото, мамо. Само за една линийка ми трябва. Благодаря ти. И сега правиме и с синьо между розовите редове. Така. Ето, Вики, заповядай. Елат по-насам, мамо. Ето тук, ела. Така. Следващото, което правиме е на клечката. Виждате ли как е? Ето така. Старателно навиваме около клечката. Още не сме стигнали, мамо, до водата. Така. Набираме го ето така. Хубаво го събираме. Опаля! Нали, Вики? Хубаво така го завъртаме. Така. Ето я гасеницата, я държа. Сега изслагам черни точки. Ето го маркира. Дори да направя много голяма, няма нищо. Няма нищо, разбира се. Ето така с черни точки. Прави малко по-добре. Я правя. Страхотно, Вики. Но това е един много як начин да умириш децата и да ги съюзиш, да имат обща цел. Ето я гасеницата. Сега ще ви покажа какво се случва с нея и как тя оживява. Така, ето я първата гасеничка, в случая моята. Така, ето така се вижда по-добре. Сега как оживява гасеницата ми, сипваме ето така водичка и вижте как тя оживява и се разпъва. И стана страхотна и голяма и се движи. Като ги опъва, но по принцип сгънати изглеждат по-истински. Хайде, момичета, давайте вашите. Хайде. Взимаме на Виктория гасеничката и я навиваме. Гасеница, за да изяде малкото ми семейство. Давай, хайде, твоята. Ето на Виктория гасениците оставяме тук. Дай твоята гасеничка, Кати. Така, слагаме черни точки. Маничка, гасеничка, маничка, гасеничка. Така. Ето ги гасениците. Сега, Кати, само ги съживи. Момент. Леко и мъничко. Давай. Еха. Виж как оживяват. Ето тук има още, да. Вики, ела малко да сипеш и ти. Хайде. Кати, мръдни се, Вики, да сипе. Малко сипи, Виктория, съвсем мъничко. Ах ти. Бела, дете. Кати, бързо донеси, мамо, бързо. Бързо донеси нещо за попиване. Туалетна хартия, мамо, дай. Защо, Виктория? Защо? Sorry, Dad.